Избягаха едни хора. Намерих и плотчета. Много дребнички. Достига много голяма височина, като дървото, като храсия е може би 3 метра. Добро утро, приятели. Най-после съм в района на джунглите на Руанда. Това е защитената територия Нюнгве National Park, националния парк Нюнгве, с различните видове маймунки. Най-интересни са шимпанзетата. Рано сутринта е, слънцето още не е изгряло и съм сред едни чайни плантации. Ето това ярко зеленото тук е чай. Обработваеми площички, които са близо до парка. Тези растения, не ги знам още какви са, са сребристите листа. Долу евкалипти и продължава парка. Прекрасно място, доста е хладно, но не е чак толкова студено. Местните са овити с зимни шапки, якета. Мен ми е вече горещо и то спускайки се надолу, ще сляза долу в това дере да събирам насекоми. Интересно, очурих се, цяла Руанда е задимена, въздухът е мръсен, най-вече от горение на дърва, дървени въглища и причинява сериозни дихателни проблеми, мен причини спазми на белия дроб, запушен нос, много неприятно и неочаквано за Руанда. Руанда, опушената държава. Отивам, тръгвам надолу. Идеята да дойдем тук близо до националния парк е, че ще има такава естествена фауна, която всъщност няма се налага да събирам от самия парк като защитена територия в околностите на парка. И именно това правя в момента. Влязох в Евкалиптова гора, обаче няма нищо общо с тази Евкалиптова гора, която е в Кигали. Има много хубав подлез. Вижте колко е късто. И е съвсем близо до националния парк. Т.е. гранича, аз даже не знам да е. Не е съвсем близо. Долу се вижда някаква чайна плантация. Ето тук. Но си наподобява много джунгла и местата, където съм събирал в Уганда. Така че това е мястото, което проучвам. Околностите на по тия пътечки върва в гората. Този път вече не са джапанки. Това си беше майта по принцип. Аз обичам да ходя по джапанки, но на места, където няма толкова отровна фауна. Тук се ходи с туристически обувки, пък и е по-удобно, много по-удобно. Защото с джапанките се плъзга човек. Ето това растение с жълтите цветове, което е висока трева, почти хращче, от род Сенецио. От него, от сухите му листа, виждате как надолу по стъблото има сухи листа, събрах най-много от насекомите, с които се занимавам. Оказа се много хубава къщичка за сеноядите. Сенециото. Избягаха едни хора по плантациите. Ето как носят на главите си рано-рано сутрин. Тук някакъв куп. Чай ли е, сено ли е? Мислих, че няма хора, но има. Колкото да е странно, в Африка, на екватора, има капини. Даже малко се прокъсах качулката на свичера. Някакви африкански капинки, но си има капинак. Аз вече съм с фотоапарата и ще дебна някоя животинче да снимам. Намерих и плодчета, много дребнички и симпатични, на африканска капина. Ето
Едно хлювче изтръсках от храстите. Много интересно, с такава черупка обхваната от мантията. Няма да го вземам в спирт. Поздрави за Иво Дедов! Съм се след скитането сутринта в Лодже и малко по пътя ходих някоя птица да се покажа, но само имаше ивичести с цинкове. И тук малките играеха в футбол. Може да дойдем да ги гледаме някоя вечер. И отивам в Лодже вече. Хелоу, хелоу! Ето тук е входа, който вчера ни го снимахме, със странните фигурки на шимпанзета, Торако има синьо, горе е кацнало. И това е табелката на Лодже със съответните му неща. В интернет изглежда много по-лъскаво, иначе си е мизерийка. Собственика е французен, приятен чичо, с гола глава е коремче. И много приятно, с нощи пак джинче някакво, нямат местни марки, тук пак някакви смешни шимпанзета направени. Как си играят, това не знам какво прави, сърди се нещо. И така, влизам си в Лодже, се взема един душ. Ери гола. Браво. Плантация. В Руанда. Току-що се отказахме от шимпанзетата. Много гадно. По много причини. Ама няма да ходим. Не е гадно. Do you... Hello, friends. Hello. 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 My name is Dylan. What's your name? My name is Modisha Boris. How? Modisha Boris. Okay. My name is Kumimana Daniel. My name is Ndaze Jimmy. Okay, make selfie. Come. Peace. I have one task for my son, my little son. He's like you. Yes. And he has toys. Yes. And for little, you have, if you have little sisters, brother, yes, you can give it to them if you want. Okay? Okay. Okay. This is for you. From my son Yuka. Вижте, ето. Даваме ги на децата. Дай, ето селфи да направим пак. И така. Селфи да направим. Гледа не ми бъркате с някакви джубови раници. Окей. This is for your little sisters. Окей. Okay. Искам да ви покажа нещо интересно, пак не му видяхме латинското, точно как е. Но ето това нещо, просто нямах идея. Нямах в главата някаква асоциация да го... Приличаше ми на нещо, не мога да разбера и с Весто. Вестото го видя в интернет. Всъщност оказа вид кантарион, който тук става като дърво до не знам с колко си метра. Тук това е около 2 метра храст, който е засят в... 3 метра в Лоджа до бунгалото. Използва по същия начин за направя на чайчета. И това, вижте какъв огромен кантарион. Е, това е такъв е кантариона в Руанда. Нека една жени. Хубав кантарион. Хиперикум. Так му човека ни сервира. Тя е прекрасна храничка. Тук сега с рум сервис си решихме да в... Тук седем, че там много наглед като извънземни. В ресторанчето на Лоджа, тук съм се пострял потника и чорапите. Тя се е поръчала Весто винци. Бяло винци. И така, тук до нас има някакви френско говорящи белгийци или французи са. Това с трети шишчета си е за мен. Съм се поръчал текилка вътре ми, в една бутилчета съм е сложил и така. Така, гледайки националния парк.